Здравейте хора, аз съм Ангел Брешлев, не знам кой епизод на Текове с карти и в този епизод аз ще покажа трика, ракетата на трика броене. Да разбъркам честето. Така. И пак ще ни трябва 10 карти. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 карти. И да погледнем първата карта. Седмица, купа. Слагаме една отгоре. И примерно някое друго число. Примерно 3. Едно. И слагате така. Взимате горната карта. 1, 2, 3. И така правите, докато достигнете числото. Така. Сега правите едно малко ветрило. Първо правите се, че разглеждате картите, ама не ги разглеждате ето така, а ги разглеждате ето така, като разменяте позицията. И така всичките карти. Гледате много съсредоточено. После правите едно малко ветрило, така примерно, и ги разделяте на 5 равни купчинки. Тоест, 1, 2, 3, 4, 5. И ги разделяте ето така. Като долните карти, т.е. ето тези, ги слагате една отгоре, когато ги събирате. После казвате на зрителя да направи неговото число плюс 1, т.е. 4. 1, 2, 3, 4. То не ми се видя. И после пак правите ветрилото. И ако сте направили всичко правилно, трябва четвъртата карта от тук, т.е. от тук, бърках се, четвъртата карта да е тая. Тоест 1, 2, 3, 4. И може да мислите всякакви варианти с това, да мога да кажете картата не е такава черна, те да знам. Нещо да си измислите. Това беше фокуса. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, палец нагоре и чао!